Малка Мими. Малка Мими се роди, когато навънка бе горещо лято. Годината 96-та, ете тук трябва да се вместя. Хляб, цигари, нищо няма, кризата си бе голяма. А аз като музикант слаботелесен, животът ми не беше лесен. В Хасково, в гръцката таверна, с Петърчо и Колето Левака, започвахме с музика модерна и свършвахме с чака рака. Метничари, мутри, проститутки, прочие, тук ще сложа многоточие. Данчо Чесена от някъде до Втаса, докараха и Мая с Магапаса. Имената им не ще да тънат в забрава. Прокланям се и казвам браво. Започваш вечер в 11, а кога ще свършиш, то не знай се. Парите ги събирахме в найлонови турбички, дебела пачка имаше за всички. Но аз седничка мисъл бях обсебен, жена ми бременна, ще чакам бебе. И от Хасково до Пловдив трака-лака пътувах всеки ден с влака. И така пристигна новината, отваряйки в квартирата вратата, че жената, дето я обичам, родила бездравичко момиче. Както и да отбележат, на той място малко се разнежих. А после пиене и луд купон на Петърчовия висок балкон. И до днес ми викат, ай признай си, как заспа в тролея 19. Тета и минаваха години, бебето порасна, стана Мими. Ходеше в детската градина и правеше бели за трима. Пред входа, долу в кафенето, на версия взимаше детето. Вафли, сокчета, каквото може хваща, като си дойде тати, той ще плаща. За Коледа на 5-та година, подаръка в детската градина, за нея там бе най-голям от всички. Жена получи нова новиничка. Парзалка, сняг, гора, зимна приказка, игра. За всички беше забавление следващото приключение. На Пампорово борихте тогава, падна пепа от чайната и не става. Марийка тръжкаше се и търкаля, непременно искаше да се парзаля. Разрева се тя и тропа с крак. Чакай, Мими, то това е сняг. И бедата там не е голяма. За шайната плача аз, а не за мама. След той в училище ще да ви кажа кратко, обичаше да си похапва сладко. И някой път не влизаше в часовете по досадните им там предмети. Ще питате защо е малка Мими. Това е много лесно обяснимо. Диване е, то се знае, спор тук няма, това е. Една сутрин, както си лежахме, звъни се, станахме и онемяхме. На вратата двама с униформа седят и викат, тук сме по сигнал. Какъв сигнал, бе? Всичко ни е в норма. Ни лук мирисал, ни лук съм ял. Да, бе, ясно, но то тъй не става. Ние тук сме заради което закони има в тази държава, закон закрила на детето. А детето злобно мига на парцали. Ще ми забранявате, така ли? Като родител и настойник да ви кажа, що е малка Мими. Тя си има кака двойник, само че с друго име. Тя кака Нинче се нарича и не дай си Боже не внимавам. С еднакви дреки, ако се обличат, аз трудничко ги различавам. А запеят ли и двете, чувай Боже, от коя по-фалшиво даровити? Абе, дечица, то така не може, сякаш лун ви пръднал в ушите. Историята продължава с още няколко куплета. Сядам да ви я разправям случки из победитета. С поглед нагъл и слушалки в ушите, прически, гримове и маникюри, до обяд на себе си, след той на хората сърдита, в главата й бушуват бури. То бяха ли мотори с момчета от квартала, майка и да ви разправя колко нощи не е спала. Малка Мими дива не е голяма. Леле, като я погледне само, цялата нашареност мастило, каква е тая щуротия, Боже мири, дай ми сила, иди ми да я набия. А само да реши, че иска нещо да й купя, директно трябва на главата каската да си налупя. Почваше да пее, то ген ли е, какво е, не признава ни диези, нито някакви бемоли. Дере се с цяло гърло, каквото и да става, песни на Ахат и лъжа на Преслава. Абе, какво да каже диване? Как да я откаже да не пее? Обаче да ви кажа напоследък, има някакси напредък. Откъде се е взела тая мания да се бачка от Германия? Заводи разни построили немците, в България си хлопнахме кепенците. Не зная как дойде момента, заключихме апартамента и строени в колона по един пристигнахме в околностите на Берлин. Всичката борба до тук се свежда, малка Мими Тесли произвежда. Ходи тя на работа стриктно и на време, мангизи получава, никак не и дреме. В Кауфланда като гладна пазарува, а на немски даже и научи се да псува.
и непрекъснато се хвали: вижте какво ви подарих, аз си мисля, че едва ли ще довърша този стих. В ресторанти, магазини малка Мими е спасител, зареждани дори бензина фамилния счетоводител. Малка Мими, диване голямо, очевидно прави каквото си иска. На майка си и казва нежно: мамо, в телефона си я пише терористка. От тук нататък, каквото ще да става, нека само да е жива и е здрава.